Приятно ми е, Севди. Как се чувстваш на този... В момента не се чуваш, защото микрофонът е пред теб. Искам да ви питам как се чувствате в този момент и какви са следващите ви изяви в бъдеще? Чувствам се зле, защото трябва да гледам в шахъци, за да не го открадне някой. А, бъдещите ми изяви са да фрасна всички глупаци от среща с чантата, която е доста тежка. И това е. Общо взето това са бъдещите ви културни изяви. Да. Искам да кажа, както всяка вечер, Николай, за разлика от тебе, бих искала да кажа, че съм много щастлива, че имам шестица и че Николай няма. Тъй, че аз бих искала да кажа, че не знам точно къде ще живее Доротея в Австрия, защото по последни мои проучвания, да го нарека, разбрах, че бившото й гадже Светло, при когото тя се надява да се настани, се е изпретнал купон с танцорки в къщи. Тъй, че успех, Доротея!